Еми, Джуди Тест, ти, да, гостувала си ми преди, така да, че знаеш горе-долу, но аз промених въпросите. Така, първото нещо, което правиш сутрин е... Кафе. Две кафета. Кафе. Никога не излизам от вкъщи без... телефон и цигари. Всъщност, първото нещо, което правя сутрин е и да благодаря. Напоследък почна и това да ми се случва. Иначе цигари и телефон. Това е. Да благодарим на индианците, че са намерили, знамерили тютюна, милите те. Любимата ти дреха в гардероба е? Всичките ми дрехи са ми любими. Не, аз имах преди, примерно, панталони или панталоните ли са ти любима ами, дреха? Ами да, ходя повече с панталони, всъщност, да. Да. Най-голямото удоволствие е? Вау! Не знам, да... Да кушнеш внуците, може да се радваш на малките, щях да кажа, да. Да можеш да се смееш, да се радваш с малките, да имаш вниманието за тях. Най-вълнуващият човек, който някога си срещала? В контекста на разговор, с който си говорихме, сигурно Робър Де Ниро, Мел Гибсън. Ма ти имаш много, да. Днеска ми излезе снимка с Мел Гибсън. Мел Гибсън, да, Уесли Снайпс, кой ли не още не. Да. Така, нещо, което хората не знаят за теб. Сигурно, че имам ужасно много страхове. Изглежда много смела. Изглежда много, да, джаста праста, в добрия смисъл на думата. Късмет или много работа? Ти до някъде ми отговори преди в разговора. Май работата... Много работа, да, но да кажем и от двете по-малко. Айде, аз не го наричам късмет, но да. Да, лидер, да има... лидер или последовател? Лидер да му се не види. Не е хубаво. Защото не е, ми, защото е тежко. Ми, то не може да всички да ги води. Нали, някой трябва да ги води някакви хора. Така. Нещото, което винаги си искала да направиш е какво? Да бъда американски тюлен. Искам да съм снайперистка. Ти миналия път съм ти оказвай, ти пак се смееш. Искам да съм американски тюлен. Стреляй там, муха, моля ти се. Защото искам не си носи снайпера. Така, парфюмът, който те описва най-добре? Може би от изпахан на Диор. Да. И аз го харесвам. Фитнес или на дивана пред телевизора? То въпрос... Веднага ще ти отговоря. Не за теб. Склош. Предпочитам телевизора, разбира ти, се. Ти наистина много си се променила. Но... ти преди не влизаш в тренировъчно. Аз и сега не влизам. Мраза на всякакви тренировки, но склоша жестоко ме кефи. Това е игра. И така, моят код фешен е? Нямам такива неща. Как аз да нямам само код. Само код. Ама е тайн. И последният ми любим въпрос е, ако срещнеш Златна Дарипка, какви желания ще ти пожелаеш? Ох, не знам, да сме здрави, да не съм права в това, че никога няма да се оправиме и да спра времето. Много искам да спра времето за всичко, което правим. Да ти кажа, това е последното, не знам дали ще ти се сбъдне някога, но той други... Той рибка няма, какво ме подалкаш? Как да няма, аз съм виждала, ще ти покажа. Ох, Бобе, пожелавам ти всичките ти желания, наистина, не само тези три, а всички желания, които имаш да ти се сбъднат. Останаха много така незададени въпроси, така че пак ще дойдеш, аз съм сигурна, защото... винаги, когато кажеш, винаги е приятно с теб да си говори. Дай другия път да ходим и в чужбина. Че ти се по-далече ни водиш. Продуцентите да слушат. Вземи снайпера да отстреляме мухата. Айде, затваряме предаването.